Est-ce que je vais se tourner dans le bateau? Я не так далеко. Оп! Но у хороса. Больше не было движения. То там вижу паху. О, там и лудница вече. Е, там и лудница. Ако искаш, не мога да сидим в дясното тази пашка пак. Не да се набиваме централно директно. Нали? Там е лудница вече. И да видим тук и да гледаме от там. Или да отидеме в Червило и да пиеме по едно. Мога да отидеме в това, където ти си бачкаш. И то май са го направили друго, не че не е затворено. Май ще сме до тук, че натам ще стане много вече. Гледай на улицата, какви връбчета са служили на табелата. Може е тук малко да посидиме, да ги минат всички и тогава. Да.
Симов. Те, нали ги направляват? Значи откъде ще ги виждаме по-хубаво? Ако отидем от тук горе и от там...